Варненски свободен университет Черноризец Храбър, филиал Смолян. Добре дошли в университета, където качественото образование, международното признание и опитът срещат несломимия дух на планината. Подготвяме кадри за бъдещето, запазвайки връзка с традициите. Студентите ни са най-ценният ресурс. Всеки получава нужното внимание и подкрепа, за да реализира мечтите си. Обединява ни общата цел към успеха, че можем да създадем бъдещето всеки ден, мислейки и чувствайки различно. Даваме достъп до модерно образование и го правим ръка за ръка с верни партньори в лицето на бизнеса и администрацията. Елате във Варненски свободен университет Черноризец Храбър, филиал Смолян. Ето нашите специалности. Бакалавър задочна форма на обучение, защита на националната сигурност, бизнес администрация и мениджмънт, строителство на сгради и съоръжения, водоснабдяване и канализация. Магистър задочна форма на обучение, европейска администрация и управление на проекти, данъчен и митнически контрол, водоснабдяване и канализация. Варненски свободен университет Черноризец Храбър, филиал Смолян. Елате и си гарантирайте успеха!